Народът цял живот пропуска своето време. И след това казват: Господи, ние в Твое име. Боже, къде си? Няма го Господ, защото никой не го търси. Искам да ви кажа, че народа превърна Бог в резервна гума. Когато спукаме гума: Господи, къде си? Когато сме здрави: Господи, изчакай някъде. Искам да ви кажа, че има един младеж. Ние сме още малко. Един младеж дойде при Христос и му каза: кажи ми какво да направя, за да бъда спасен. Това не е ли твой въпрос днес? Тези, които дори не ме слушате, това не е ли вашия въпрос? Това не е ли вашия страх? Дали ще бъда спасен? Това не са ли страховете на бащите ви, на дедите ви, на синовете ви? Дали живея живот угоден на Бог и дали ще бъда спасен? Сега, докато аз говоря, ти си говориш, пропускаш времето, в което Бог ти говори. И постоянно имаше хора около Христос, за които Той казваше: вие ме търсите само за хляба. Вие не ме слушате, когато ви говоря. Вие не изпълнявате моето слово. Търсите ме само за хляба. Младежът дойде и му каза: какво да направя, за да бъда спасен? Това е твоя въпрос. Това е топ въпроса. Това е топ въпроса, който плаши много пастири. Това е топ въпроса, който плаши много хвалители. Това е топ въпроса, който плаши много жени. Това е топ въпроса, който плаши много мъже. Въпреки че правят нещо за Бог, се съмняват вътре в себе си дали е достатъчно. Дали е достатъчно. Младежът казва: какво да направя, за да бъда спасен? Какво да направя? Христос се обръща и му казва: раздай парите си. Парите са болна тема на народа от старозаветните. Христос му казва: раздай парите си и ще бъдеш богат на небето. Но кой ти иска богатство на небето? На небето е след време. Искам да бъда богат тук. Искам да бъда силен и надънен тук. Христос му казва: готов ли си да се разделиш с твоите пари? Готов ли си да се разделиш с онова, което обичаш? Готов ли си? Защото никой, който не е готов да плати цената, да се довери на Бог, няма да наследи небесното царство. И тук има толкова много хора, които не са готови да се доверят на Бог. Тук има много хора, които казват: ние обичаме Бог. Тук има много хора, които казват: о, Бог за нас е на първо място. Искам да ти кажа, дали си готов да се разделиш с онова, което обичаш. Христос казва на младежа, преди да му каже: раздай имота си. Защо ме питаш? Писано е Божието Слово какво да правиш. Не лъжи, много от вас лъжат. Не прелюбодействай. Тук има хора, които прелюбодействат върху жените и мъжете си на тайно. Словото казва: спри. Словото казва: прекалил си. Днес е благоприятното време. Много мъже имат, които гледат порнография. Казвам ти: спри. В името на Исус спри. Защото няма да наследиш Божието царство. Аз съм глас на един, който е изпратен. Ние за вас сме отворено писмо. Искам да ви кажа, че Бог днес ти казва: спри. Спри да клеветиш братята и сестрите ти. Спри. Защото всеки, който е клеветник, няма да наследи Божието царство. Лъжците няма да наследят Божието царство. Има хора, които съблазняват. Качват си телефоните, качват си колите, качват си къщите, качват си всичко във Фейсбук. И аз искам да ви кажа, че не забравяйте, че има бащи, които поставят синовете си да лежат и им казват: утре ще ядеш, сине, днес нямаме. Утре ще има, днес нямаме. Искам да ви кажа, когато си показвате гордостта, помнете, че има гладни деца. Бог помни и записва всичко, което правим. Така че бъдете внимателни. Силният въпрос: какво да направя, за да бъда спасен? Спри да прелюбодействаш, спри да лъжеш, спри да съблазняваш Божия народ. Апостол Павел казва: ако ям месо и това съблазни най-малкия, спирам!
Защото Христос проля кръвта си и Христос ще държи сметка на всеки, който не се съобразява с Неговото Слово. Какво да направиш да бъдеш спасен? Христос казва: тези, които слушат моите заповеди и ги изпълняват, те са мои люди. Много от вас знаят Божието Слово. Някои се събират по кафетата и постоянно коментират живота на другите. Но дали ти ще бъдеш спасен? Искам да ти кажа, че често пъти те интересува моя живот или живота на някой друг. Ами твоя живот? Ами твоя живот? Мини, Райчо, тук напред. Лъчо, мини, иди, застани така. Когато застанем на небето, искам да ме чуете добре. Кой беше въпросът какво да направя да бъда спасен? Когато живееш както си искаш, искам да ти кажа, че на небето ние няма да бъдем така. За да може да кажа: ами Боже, Лъчо беше виновен. Ами Боже, Райчо беше виновен. Застанете на колона. Застани зад него. На небето ще бъдем така. Когато аз искам да се оправдаваш с Лъчо, Бог ще ми каже: ти мълчи отзад, защото ще дойде твоя ред. Сега разглеждам живота на Лъчо, сега разглеждам живота на Райчо, но идва и твоя ред. Благодаря ви. Идва и твоя ред. Много от хората днес се оправдават с други хора, но на небето, когато дойде моя ред, всички ще бъдат зад мен, не до мен. Зад мен и Бог ще разглежда моя живот. Така че мислите ли, че аз не съм бил нараняван? Мислите ли от тук стоящите говорители и левити не са били наранявани? Не са били огорчавани? Но ето ни тук днес. Не заради хората, а заради Господа. Защото има ли семейство, което не е видяло Божието добро? Ако Бог не е направил добро за теб, моля те, издигни ръката си. Мога ли да видя ръцете на тези, на които Бог е помогнал и са видяли Божието добро? Моля, задръжте си ръцете. Огледайте се около вас на колко човека Бог е направил добро. Хей, искам да ви кажа, че вие дължите всичко на Бог. Дължите му абсолютно всичко. Така че не е време за оправдания. Въпросът е: какво да направя да бъда спасен? Ела на евангелизация и си говори. Ела на евангелизация и си прави някакви смешки. Не. Всичко това може да те осъди. Защото мястото, което си заел и не слушаш, един ден я се виж как се държиш на евангелизация. Я се виж, когато аз изпратих моите слуги да говорят, ти си говориш с други, правиш си смешки. Не е време за смешки. Душата ти е заложена на карта. Така че ти си единственият човек, който може да се вкара в ада. Ти и никой друг. Защото няма сила нито на небето, нито на земята, която може да те отлъчи от Божията любов. Много от вас, много от нас казват, че обичат Бог. Мога ли да ви кажа какво означава истинска любов? Първо, любовта е даване. Библията казва: Отец възлюби и даде сина си. Библията казва: още когато бяхте грешни, още когато въобще не ви интересуваше Бог, Той даде сина си. Защо? Защото любовта е даване. Питам ви, мразите ли лошите деца в дома си? Всичките деца, които отглеждате, добри ли са? Повечето от децата на тук стоящите са наркомани. Съжалявам да го кажа. Но вие гоните ли ги от дома си? Не. Опитвате се да им помогнете. Обичате ги безрезервно. Това е истинската любов. И Бог ви възлюби също безрезервно. Дори и да сте наркомани, дори и да сте алкохолици, в EasyPay денонощно минават мъже и жени, които си зареждат. Има толкова игри, на които те играят и зареждат парите на децата си, за да играят хазарт. Търсят лесните пари. Искам да ви кажа, че обществото на 21 век търси лесното, търси бързото, търси моментното. Хайде, зареди ми за 20, да си пробвам късмета. Станахме врачки и баячки. Искам да ви кажа, че любовта на Бог е даване. Бог възлюби и даде. А сега искам да попитам всеки един от вас. Тези, които издигнахте ръцете си и казахте: Бог направи добро за нас. Какво дадохте за Него? Представете си, че аз съм една везна. Искам да гледате тук. Всеки, който не гледа към мен,
помнете, че един ден Бог ще ви посочи това. Защото вярвам, че в момента говори от Господа. Тези, които сте зад мен и пред мен. Ако аз съм една везна, и тук поставим Божието добро към теб в единствено число. И тук поставим Божието добро и твоето добро към Бог в знак на благодарност. Според тебе, кое тежи повече? Тук си ти, тук е Бог. Божието тежи повече. Защо? Защото ние малко обичаме Бог. Понеже малко го обичаме, малко и вършим. Искаме Бог да ни спаси. Искаме просто Бог да ни даде здравенце, да ни даде успех. И до там. Знаете ли кога търсим Бог? Знаете ли кога телефоните прегряват на служителите? Кога са болни хората? Когато празнуват, ние не им трябваме. Време е да обърнеш сърцето си към Бог. Бог не ни изпрати тук да си пеем песнички. Винаги съм говорил право, индиректно в десятката. И тази вечер искам да ти кажа, в десятката съм, че ако ти не вземеш решение да промениш начина си на живот, да показваш любовта си спрямо Бог, Бог и аз и никой друг не е виновен. Защото ти избираш да напуснеш дома си. Искам да отведа нещата малко по-обикновено, да ги кажа. Когато вие, родители, кажете на детето си, няма да отидеш там и няма да направиш това, защото след това ще има проблеми. Ще видиш какво ще стане. И детето, въпреки всичко, вземе своето яке и излезе. Въпреки вашата препоръка да не го направи. Искам да ви попитам, последствията, които ще го достигнат, шамарите или наказанието на бащата, кой е виновен? Бащата или сина? Сина. Защото той беше предупреден. Град Самоков, вие сте предупредени. Знае ли някой от вас дали ще има утре? Аз не знам. Знаете ли колко хора вечерта са правили планове и се казват утре великия ден? И на сутринта чуваме няма го, няма я, тръгна си. Напусна телесната скиня. Ти и аз сме гости. Затова Словото казва така. Ако днес някой чуе, защото може и да не чуе, както тебе, който си говориш в момента. Ако днес някой чуе, ако Словото казва, ако днес някой чуе, ако е условна дума, може и да не. Може и да не иска. Но ако все пак някой чуе днес, Библията казва, не закоравявай сърцето си. Защо? Защото при положение, ако си чул, може да не ме харесваш и да закорави сърцето си. И кой ще бъде губещия? Ти. И Словото казва, днес, не утре, не вчера, днес, ако чуеш гласа на Бога, не закоравявай сърцето си. От кои си? И се връщам на началния въпрос. Какво да направя, за да бъда спасен? Има много хора, които казват, ще дам пари в кухнята. Супер сте. Евала, ви казвам. Страхотно. Библията казва, това е добро. Обаче от друга страна пък казва, не искам вас. Не искам вашето. Извинявам се. Искам вас. Ама не искам вашето. Словото продължава и казва, ако съм гладен, на вас ли ще кажа? Ако съм жаден, от вас ли ще искам? Не е ли всичко мое? Земята и всичко, що е в нея. Ако съм гладен, на вас ли ще кажа? Обаче много от хората правят добро, за да си измият ръцете, като Пилат. И да кажат, Боже, ние... Бог казва, не искам твоето, искам теб. Искам теб. Има 3 вида даване. Едното е десятък, което е благодарение, хваление на Господа. Втория вид даване е дарение, да благословиш някой служител, който се грижи за душата. И третия вид е милостинята, да дадеш на сирачето и вдовицата. Това са 3 неща, чрез които ние може също да служим на Бог. Но ако направим тези 3 неща, а ние не дадем себе си на Бог, напразно е.
Ако не предадеш живота си, а дадеш парите си, Бог не е просяк. Бог има пари. Всичко е Негово. И всичко, което Бог ни казва, приключвам, кажете ми една заповед на Бог, от която Той печели. Една заповед от Словото. Като казва Словото да нямаш други богове, освен мене, всъщност няма други богове. Просто хората си измислят богове, които не съществуват и така си заблуждават. И затова Словото казва да нямаш други богове, защото те не могат да ти помогнат. Днес Бога на този свят, знаете ли кой е? Казал съм го в църквата, но няма как да изпусна това открито небе. Знаете ли кой е Бога на този свят в момента? Хората на кой Бог се покланят, освен на живия Бог. Какво всъщност означава да се поклониш на Бог, да се съобразява с Него? Какво казва Словото? Знаете ли хората днес с кой се съобразяват? С хората. Бога на този свят днес е хората. Купуваш си дрехи и казваш какво ще кажат хората. Тръгваш да правиш нещо и казваш какво ще каже моя Бог, хората. Не дай да правиш така. Какво ще каже нашия Бог, хората? Днес хората си купуват и правят всичко, което правят, за да задоволят и да бъде техния Бог щастлив. Хората. Когато хората дойдат и им кажат браво, и те са щастливи, но не спасени. Бог ще воюва с всеки идол. Не предизвиквайте Бог да воюва с хората. Защото всеки, който е издигнат като идол, Бог ще воюва с него. Бог не дели славата си. Да се поклониш на Бог означава да се съобразяваш с Бог. Какво да направя да бъда спасен? Искам да ви попитам, скъпи мъже, жени, деца, млади, стари, колко пъти сутрин се събуждате и казвате какво да направя, за да зарадвам сърцето на Бог днес? Колко пъти в твоите планове присъства да бъдеш в Божието присъствие? Колко пъти, когато правиш планове за цяла седмица или месец, в тях има, ще отида и ще се поклоня на Бог. Примерно, ще отида в църквата в Долна баня, ще отида в някой дом за сираци, ще отида, ще се моля, ще постя, ще пребъдвам. Колко присъства това в живота ти? Какво да направя да бъда спасен? Първо, да нямаш други богове. Да обичаш ближния както себе си. Искам да ти кажа, че ако сега ти си ми ближен, в другия момент аз ставам на тебе ближен. И ако аз не те обичам, и ти няма да ме обичаш. Когато Словото казва да обичаш ближния, не забравяй, че и ти си ближен. И каквото сееш, един ден ще го поженеш. Библията казва, ако сееш ветрове, ще поженеш бури. Не предизвикай буря в живота си. Стой в Божието присъствие и ще видиш славата Му. И сега, за тези, които са болни, защото няма как евангелизация без да има молитва за болни. Библията казва, че Христос е мощен войн и Той може да изцелява своите. Затова искам да ви прочета един пасаж от Божието Слово и след това ще се молим за болни. Исаия 53 глава от 2 стих започва така. Защото израснам пред Него като отрасъл и като корен от суха земя. Корен от суха земя е съсипан. В него няма никакъв живот. Корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, да го гледаме. Нито красота, да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и свикнал с печалта. И както човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Но той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме злотарен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, което докара нашият мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Сега, единственото нещо, което предизвиква изцелението в живота на болния е вяра. Нищо друго. Повярвайте ми, живеем във времето на магьосниците. Молят се, бутат хората. Вяра.
Само вярата отваря вратата за изцелението. Библията казва, че в раните на Исус то вече е факт. Не е нужно да го извикваме, то съществува. Някой трябва да повярва. Искам да видя ръцете на тези, които имат нужда от изцеление в телата си. Ама ако ще се страхувате, не ги издигайте така. И дигнете ръцете си високо. Останете така. Искам да чуете, за Бог няма невъзможно нищо. На Бог му трябва просто вяра. И ако има вярващ човек, Бог ще направи чудото в живота му. Сега ние се молим, ще помоля никой да не се движи. Всички да спрат за миг. Най-вече вярващите, които посещават църква. Просто искам да спрат, за да бъдат пример. Молим се за всички болни. Татко, в името на Исус, Твоето Слово казва, че в Неговите рани ние се изцелихме. Че Неговата жертва докара нашият мир. Боже, моля Те, докосни сърцето на тези, които имат нужда. И нека чрез Светия Дух придобият свръхестествена вяра. Нека придобият вяра за изцеление. Боже, вярвам, че чрез Твоя Дух може да се случат нещата. Моля Те, Татко, в името на Исус, Духа, който възкреси нашия Господ, Духа, чрез който тялото на Лазар, което вече беше се замирисало, беше възстановено, да бъде възстановена всяка една болна част в телата на тези, които имат нужда. В името на живия Господ се моля, Боже, на Тебе разчитаме и на Тебе уповаваме. Боже, вярвам, че не си ни изпратил тук само да пеем и да говорим, но вярвам, че Ти имаш чудо за тези, които вярват. Боже, моля Те, нека вярата им премести планината в живота им. В името на Исус, Боже, издигам град Самоков пред Тебе. Нека Твоята благодат и Твоята милост скърпи народа ни. Боже, моля Те за всеки наркозависим. Моля Те да бъдат спасени децата ни. Боже, моля Те и за тези, които разпространяват наркотици. Моля Те, Господи, да ги докоснеш и да ги вразумиш и да ги промениш. Защото знам, че те също са Твои синове. Боже, моля Те за всеки мъж, който се занимава с хазарт. В името на Исус тази страст и зависимост да бъде разрушена. Всеки мъж да се довери на Бог, че Бог може да снабди нуждите му по свой начин. Помогни на мъжете да спрат да търсят лесните пари и да се доверят на Бог. Боже, издигам отново мъжете пред Тебе и Те моля за всеки дух на прелюбодейство да напусне от живота им. Моля Те, Господи, всяка зависимост от порнография и всяка зависимост от това да изневеряват, да напусне от живота им. Помогни им да си спомнят, че те са бащи и че има синове и дъщери, които ги чакат вкъщи. И че един ден ще застанат пред Бога. Боже, моля Те за всяка една жена на това място. Помогни и да има очи само за своя съпруг и да не бъде жена, която изневерява. Помогни и да помни, че има деца, които я търсят и плачат за мама. Помогни и един ден да разбере, че ще застане и ще отговаря пред Тебе. Моля Те и за младите момичета. В името на Исус всяка страст по женени мъже, която се разпалва в тях, в името на Исус да бъде премахната. Моля Те, Господи, за младите момичета, да не изпреварват времето си и да искат да бъдат жени. Помогни им, Господи, да си останат момичета и запазени в себе си. Моля Те, Господи, в името на Исус, градът ни да не се превърне в Содом и Гомор.
Моля Те, градът ни да бъде като плодородна градина, на която народа ни да бъде поставен като дървета при потоци и води, за да дават плода си на времето си. Боже, моля Те за учителите по училищата да бъдат също благословени и почетени от децата ни, Боже. Моля Те, Боже, децата да почитат учителите и учителите да почитат децата. Нека има мир и синхрон, за да може децата ни да израснат образовани в системата на този свят. Боже, моля Те за управниците в общината. Издигаме ги пред Тебе, Господи, и Те молим, пази и благославяй ги. И нека така да работят, че да не забравят, че един ден ще отговарят пред Господа за властта, която имат. Боже, моля Те за полицейското управление. Моля Те за всеки полицай, който патрулира и се грижи за сигурността. Да пазиш и благославяш семействата им, Боже. Нека никога не злоупотребяват с властта, която имат, но нека пазят народа, защото е писано, че властите са поставени от Бога. Боже, благодаря Ти за всеки участник тази вечер в това служение. Благодаря Ти за гостите, които са пътували от далечни места, за да бъдат с нас днес, за да бъдат в молитва за махалата и града на град Самоков. Боже, моля Те и градовете на Дупница и Долна баня, и София, а и всички други, които не знам, да бъдат благословени. Нека бъде благословена България, Татко. Благославяй държавата ни, нека бъде успешна. Нека има мир. В името на Исус, Татко, моля Те и за духовната жажда, нека бъде възстановена в мъже и жени. Жаждата за Божието Слово, жаждата за пътя, истината и живота Христос да бъде възстановена. Боже, моля Те да възстановиш отдавна запустелите места. Боже, моля Те за всеки, който казва за себе си: аз не мога, не зная как. Боже, вярвам, че Ти премазана тръстика и замъжал фитил не ще пречупиш, не ще угасиш. Боже, на Тебе да бъде слава, на Тебе да бъде почет. В славното име на Исус, Боже, ние Ти благодарим, че Ти ни даде възможност днес под открито небе от град Самоков в България да имаме поклонение пред Тебе, Боже. Моля Те, Боже, да не се изгуби нито един, но всеки дом да почувства Твоята благодат. Нека младите, нека старите се обърнат към Бог и нека дойдат добри дни за град Самоков. Нека съживление дойде в град Самоков. Нека съживителни и освежителни времена дойдат в град Самоков. Нека бащите бъдат почетени от синовете си. Нека майките бъдат почетени от дъщерите си. Нека има мир между свекърва и снаха. Нека има мир между зет и роднините му. Моля Те, Татко мой, в името на Исус. Царю, моля Те, Боже. Нека никой не търси своето, но нека всички заедно в единомислие, в любов да живеем с страхопочитание пред Тебе. И Те моля, Господи, ако дойдеш тази вечер, спомни си за нас. В името на Исус всички казваме и всички казваме: нека бурно да ръкопляскаме за Царя.